Намираме се в село Манастир, където ще разгледаме някои от неговите забележителности, като например тази екопътека, която ни отвежда до един водопад и няколко параклиса. Предварително съм проучил дали има вода по водопада, но все пак следва да разберем какви изненади са ни подготвили есенните Родопи. Селото е основано през далечната 1890 година, а предание гласи, че е построено върху останките на старо селище, близо до Срутен манастир. Оттам идва и името му. Основателите на селото са преселници от близкото село Давидково, чието домове са останали в границите на Османската империя след освобождението. В момента официално там живеят 73 души, а неофициално са повече. Недалеч от селото се намира и историческата местност Хайдушки поляни, а самото село е в природен резерват, затова горите изобилстват от диви животни. Интересен факт е, че селото е най-високо разположеното на Балканския полуостров. Първият параклис е буквално няма и 100 метра от началото на пътеката. За съжаление обаче е заключен поради, може би, разбираеми причини. Няколко неща ми правят веднага впечатление. Това са чешмичките, които са буквално на всеки един ъгъл. За всяко завойче се крие по една. Тече вода по тях, така че предполагам става за пиене. Щом е в планината, тук едва ли има замърсители. И другото, което са тези пейчици, които ще видите сега, които са доста често. И може да се отбивате просто да седнете така и да се полюбувате на тишината. Скачат катерички, има разни птички и водата как чупърти от чешмичките, нещо наистина така доста успокояващо. Не след дълго попадаме и на следващия параклис. Четах, че са доста, но не очаквах, че са буквално на всеки ъгъл. И този тук е заключен. Вътре се вижда, че се извършва някаква ремонтна дейност. Може би покрива се подменя. Да, изглеждат интересно. И тук по средата в гората. Доста яко.
Поредният параклис и поредното заключено място. Този дори е с решетки по прозорците и на вратата. Не знам от какво толкова се пазят тук, но явно имат основателна причина. Мисля, че започвам лека по лека да разбирам защо селото са го кръстили манастир. Ние продължаваме ето там, където е табелката на дървото. Мисля, че пътеката води надолу. Ще разберем буквално след броени секунди. Слизането към водопада се случва по ето тази интересна пътечка и тези стъпала. Внимавайте за арматурните пръчки, които се подават на места, защото може да се наблюдете на тях. Може би микрофона започна да улавя вече звука на водопада, който трябва да е някъде тук долу, защото го чувам доста добре. Все още не се вижда, но сме доста близо. Наложи се да си сменя фанелката, защото се случи лек инцидент. Подплъзнах се тук на камъните и цокнах леко във водата. Техниката не пострада особено много, за щастие, но ми се развали така леко настроението. Иска да кажа някои по-интересни неща, които може би сега ще променя. Но основното, както всеки път казвам, е винаги да се внимава и да се гледа в краката. Този път наруших това мое правило и това, което всеки път казвам в видеото, защото бях така пленен от водопада и докато го снимах, както ще видите от кадъра, защото се случи по време на снимане, просто стъпнах на тази хлъзгава част тук и полетях надолу няколко метра. Слава Богу, нищо ми няма. След като видях колко високо съм се фърлил, очаквах, че ще има нещо чупено. За щастие съм окей. Раницата на гърба така ми пое удара. Понамокрих се доста. Да, и десния кръчол ми целия мокър и обувката, но ето се вика, но само с това съм се разминал.
Смятам да пусна един дрон тук и докато се наслаждавате на кадрите отгоре, ще ви разкажа малко за водопада. Водопада е леко скрит в гората, затова е важно да следвате указателните табелки. Прехода до него е по-скоро приятна разходка в парка и инвестираните 30-40 минути ходене са повече от оправдани. Водният пад е скромните 15 метра, като за толкова малък водопад обаче е много красив и много живописен. Ако искате да го видите в силата си, трябва да го направите в началото на годината между месеците април и юни. Тук има табелка, която сочи село Манастир, на която пише село Манастир. Намира се точно на мостчето. Когато идвате към водопада, се пада от лявата страна. Явно е някакъв кръгов маршрут, но аз ще се върна по маршрута, по който дойдохме. Така, прехода е доста интересен и впечатляващ. Сравнително лесен, около 2 км е на посока, с много беседки, с много чешмички, с много готини полянки като тази, където може просто да стоите и да се наслаждавате на природата. Водопада е интересен, целогодишен е, както виждаме сега в края на есента. Вода си има достатъчно, за да бъде хубава за гледане, но както видяхте, трябва да се внимава изключително много за хлъзгавите камъни. Дори аз, който знаете, че внимавам доста. Пострадах леко. Ако харесвате това, което правя и видеята ви допадат, може да се абонирате за канала. Следват още подобни видеа като това. Може да ударите един лайк в подкрепа на видеото. Аз с вас ще се видим съвсем скоро.